Има места, които ги няма на картата. Има спомени, за които няма забрава. Има проблеми, които нямат решение. Има хора, които нямат значение. Ничии места, ничии спомени, ничии проблеми. Има истории, които няма къде да чуете. Никъде, освен в ничия земя. Там, където отиват ничиите души. Това е Ничия земя. В предишния епизод започнахме да разплитаме мистерията Царичина с разкази от първо лице на свидетелите на тайнствените разкопки, извършвани от военните в Софийското село Царичина от декември 1990 до ноември 1992 година. За тях са чували много хора, но в действителност истината знаят малко. И така, историята през погледа на участниците в нея. 3 екстрасенси, висши военни от Военното министерство, в това число и тогавашния шеф на генштаба генерал Радмил Минчев, който е бил близък с екстрасенската Еги Логинова, покрай съпругът ти, той е работил към него. Първият е Димитър Статков, журналист от тогавашния вестник Нощен труд, който пръв прави достояние на широката общественост информацията за Царичинската дупка. За мен това не е дупка, а това е врата, в която ние влизахме и ежедневно получавахме познание след познание, малка стъпчица след малка стъпчица, която отваряше за нас очите за невероятни неща. И ние не се страхувахме от този контакт, защото този контакт е смислен, дошъл от дълбокият космос, с една едничка цел – да работим заедно и да докажем, че когато не се страхуваме, когато ги приемем, ние можем да направим много нови неща, свързани с нашето оцеляване, с настоящето и с бъдещето. Елисавета Логинова е главно действащо лице в мистерията Царичина, основен екстрасенс и контактьор с извънземния разум, именуващ се най-напред Роро, после Сорел, а след години наречен от нея учителите. Именно тя е предавала указанията на учителите към копаещите военни. Вървиш в посока такава. Не беше нужно да намерим нещо, защото смисъла беше в самото търсене. За да тръгнем и да работим, ние трябваше да имаме идея. Не може така да започнеш безцелно, просто почваш да копаеш. А защо копаеш? Нашата цел беше намирането на първият двуполов човек, който е заселил Земята. Този скелет не е единствен. Има и на други места по нашата планета. И едно от тези места е Царичина. Това беше нашата водеща цел. Началото на операция Слънчев лъч. А военните вълнуваха ли се? Разговаряха ли за тия неща, като идваха? Не. Те със сина ми, войничетата се бяха събрали, той беше и той пред казарма, много се изругуваха. През ден ходих да зареждах магазина с... Дигнал ти се оборота много? Оборота се дигна, наркопа печелеше достатъчно от мен, правя страшен оборот. Райна е съдържателката на местната информационна агенция, разбирайте кръчмата, където всички ходят. И така 2 години? Толкова 2 години някъде изкараха и дигнаха се и отидах. Димитър Луджев е един от 3 министри, по време на които се осъществяват изкупните работи в Царичина. Той силно ограничава, но не спира работата, чиято цел с времето се мени. Започнала като разкопки за търсенето на съкровището на Самуил или брат му Арон, тя скоро се трансформира в контакт с извънземни, който има за цел да намери скелета на първото същество, заселило Земята. То е двуполово и в последствие от него произлезли всички хора, разделени на мъже и жени. Как извикат и специално Логина да дойде и тя ми обяснява как направила връзка с извънземните, как те са и казали да копаят там на Царичине, където ще намерят някаква страхотна информация и как тя всичко, което тя й казва, тя го записва и ми показва 2 тетрадки, така по-дебели, написани в идеални калиграфски редове на бяла страница. Няма ред бяла страница. Аз казвам, какво е? Вие знаете ли кое е това? Не, вика, те ми диктуват, аз пиша
Е така. И аз тогава и казах, госпожа Логинова, вижте сега, аз откровено казвам, това не го разбирам, но понеже съм човек на науката, ви обещавам, че тези тетрадки ще ги предам на нашите най-добри експерти, нали, ако ви разрешите. Тя ме разреши, тя ми даде разрешение, аз иначе как да ги взема. Така и се разделих. Въпросните тетрадки пък са още един елемент от пъзела. Ели Логинова започва да ги изписва по време на разкопките и твърди, че са продиктувани от извънземните и записани от нея с шифър в развитие, включващ много древни езици. Тези текстове са уникални. Те не могат да се преповторят. Те са над 1000 страници информация. Информация за началото, за настоящето и за далечното бъдеще. Как да оцелява Земята, живота на Земята. За различни лекарства, технологии, придвижване в космичното пространство. Имаше много формули, рисунки и схеми, по които доказваха самия прочит, който вървеше отстрани. Това за мен е една космична енциклопедия, предавана чрез шифровото писмо, което шифрово писмо е компилация от всички съществуващи езици на Земята, за които аз казах, че са над 70, а може би и повече. И те носят своята своеобразност, защото то е шифрово писмо. Не може да бъде изписано този голям обем от информация на български език, защото са ме питали защо е написано на древно, схеми, а не на български език. Да. Ами, питам, кой може да поеме толкова голям обем от информация за кратко време? Това е невъзможно. Просто ти ще се побъркаш. И най-лесният начин, по който може да се изпише и предаде информацията, е чрез това шифрово писмо. Въпросните тетрадки, 4 или 5 на брой, които знам, че е водила, с калиграфски отигран почерк, според твърденията и вярванията на целият екипа, са били именно указания на извънземните. Тя е била контактьора. Начините за контактуване са с иероглифи и различни. Те не са точно иероглифи, те са много хубави, красиви, равно подредени и много бързо изписвани калиграфски знаци, които абсолютно нищо не говорят, но така са подредени и така са оформени, че правят една формална, съвсем формална външна алюзия за странна писменост. И начинът, по който тя бързо извършва това нещо, увереността, отработеният жест и същевременно нейните твърдения, че чува посланията и гласове и им се подчинява, пораждат у околните убедеността, че действително става дума за нещо странно. А защо така са изписани умело и с толкова бърз почерк тези тетрадки с калиграфски издържан почерк? Защото въпросната Логинова е завършила някакъв техникум по художествени занаяти и керамика тук в София, където ги обучават да пишат, да изписват по този начин и керамиката. И тя с звучени движения е създала илюзията, че действително някой диктува странна писменост, а тя само механично, едва ли не безсъзнателно, изпълнява чужда воля на свише. В продължение на 7-8 месеца тази дама получаваше неизвестна на никого писменост. По телепатичен път мнението си казаха и учените, че такава писменост на земното тъгло не е известна, но и никой не можа да намери ключа към нейното разчитане, поне на този етап. Това са тетрадките, така наречените тетрадки, да, изписани по време на цялата експедиция, които не е ясно къде са. Да. Имате ли предположение къде могат да бъдат? Имам, но ще замълча. Зная, че са във водещи държави, които работят успешно по разчитането на тази информация. Аз действително ги дадах на нашите учени от Археологически институт, които бяха по древни езици и така нататък. След известно време те ми казаха, че не го разбират това нещо. И ако някой може да ги разчете, това е имало 3 центъра в света. Тел Авив, Кайро и Бостон.
Междувременно, това се случва някъде към март-април. През април замина една делегация наша за преговори с израелското Министерство на отбраната и тяхната имаха една голяма държавна оръжейна компания. Предали ги там, като се върнаха, докладваха, че израелците не можали нищо да кажат, такова нещо не познавали, смятали, че и в Кайро нищо няма да могат да кажат, но да кажем, ако имало някаква вероятност, можело да стане в Щатите. Но общо тяхното мнение било, че това не е земно писмо, нали? Няма такова нещо. Много хора ми задаваха и ми пишеха, защо не съм запазила тетрадките? Защо военните не са запазили тетрадките? Защо са позволили да бъдат изнесени извън пределите на България, след като тази информация е дадена тук? Ами, защо? Защото първо, всичко по историята Царичина беше омаскарено и никой нямаше да си позволи да работи на тези текстове. Те бяха взети от държави, които имат системата и възможностите, компютърните възможности, да могат да прочетат и да изкарат информацията, която е дадена от този разум. Защото не България е важна за света, а е важна земята. Имаше ли някакви научни доказателства? Защото това е над 120 метра прокопан тунел в скалата вътре. Да. Тоест тези хора са били много силно мотивирани от нещо. Какво ги е държало 2 години тия хора да копаят? Никакви научни доказателства. Всичко. Държала ги е тази. Аз мисля, че по някакъв начин Логинова и другите екстрасенси са ги фасцинирали нашите военни, нали, там. Просто са ги накарали да вярват, че има нещо. Това е било доказателство. Тя ми обяснявала, че ето, аз правя контакт, те ни казват това. Имаше някакви най-общи приказки такива, нали, че дава дума за нещо, което ще откри нова страница в историята на човечеството, така се каже, прогледнем в бъдещето, и другото, че ще поддържаме постоянна връзка с една цивилизация, която е много по-напреднала от нашата. Но всичко това бяха внушения, по мое мнение. Внушения, благодарение, това беше много. Аз отсрещах си с тази жена Логинова, останах с впечатлението, че тя си много силна. Тя имаше много силна внушаемост, нали, много силен. Така някакси умееше да вдъхва доверие в себе си. Някакво, да. В генералния щаб, в архивите се води, че няма нищо. Това ни каза и бившият министър Луджев, че не е запазено нищо, защото не сте стигнали до конкретен резултат. Може би, ако имаше конкретен резултат и намерено двуполово същество или съкровището, тогава е щяло да има досие. Правихте ли доклади, отчети, пазихте ли документи от самата експедиция? Документите всяка седмица имаше рапорт до всичките правителства и министри на отбраната през тези 2 години. Президентът на Република България също получаваше информация. Всички знаеха докъде, какво се прави, докъде сме стигнали, каква е информацията. Водиха се ежедневно дневници на обекта от полковник Цвятко Кънев. Всичко това се прибираше заедно с тетрадките, които аз изписвах, в строго секретната секция на Генералния щаб. Но цялата информация, моите тетрадки, дневниците, разговорите с Ванга, филмът, който беше заснет от военна киностудия преди започване на консервацията на обекта, всичко изчезна. Търсили сме ги, къде ли не. Последната информация, която получихме от министър Свинаров, беше, че те са изнесени извън пределите на страната. Защо има да го изнасят? Питали ли сте се? И аз питам, защо са ги изнесли? Защо поне нещо не е останало тук, което е да доказателство за нашата работа? Може би е представлявало някаква държавна заплаха, не зная. А другото е, че когато нямаш веществени, емпирични доказателства за всичко това и само моите спомени говорят за всичко, което се е случило в Царичина, защото съм сама, тогава най-простото нещо е, че него го няма.
то не съществува. Една зелена поляна и една луда жена. Горе-долу така стоят нещата и днес. Липсата на емпирични доказателства срещу спомените на една жена. Тя е посветила живота си да разказва в най-малките детайли за секретната операция под земята. Книги, срещи с хора, участие в конференции. Продължава да прави опити за разчитането на всичко, което твърди, че е изписано и изрисувано от нея като послание от висшия разум. На пръв поглед, неразгадаемите иероглифи и липсата на резултати от копаенето водят и до скептицизма на държавниците, на фона обаче на упорития оптимизъм на всички участващи в търсенето. Още за това и за мотивите им след минути. И така, благодарение на журналиста Димитър Статков, обществото вече знае, че военни копаят и търсят нещо в Царичина. Военните, казано на техен жаргон, набиват кафе и бисквити в наркопана Райна, докато извънземните контактуват с Ели Логинова. Съкровището на Арон и Самуил вече не вълнува никого, усилията са насочени към фундаменталната цел – скелетът на първото двуполово същество, от което произхождат мъжете и жените на Земята. Годините са смутни, потокът на информация за събитията мътен. Включително свързан с слуховете, че над работещите има прокова и голяма част от тях ще умрат. В процеса от работа, част от процеса от работа е една среща, която вие искате, или пък Ванга ви изпраща информация, че иска да ви види. Какво се случва на тази среща? Тя явно знае къде сте и защо сте там. Тази среща бе провокирана от единият от екстрасенсите, който работеше на екипа, Димитър Сираков. Една сутрин той стана и каза: тази нощ аз имах контакт с Ванга и Ванга каза, че всички от екипа ще загинат и ще останете само ти, Ели, и твоя съпруг Илия. Всички ние други ще загинем, горките ни деца. Това беше много травмиращо за цялият екип, защото ние се подготвяхме за работа и същевременно той в нищото изстрелва тази цялата информация. Стана огромна тишина. Тишината беше нарушена от генерал Динев, който се скара на Димитър и му каза: кой ти дава право да говориш тези неща, когато екипа се готви за работа и ти говориш неистини. Кажи, Ели, може ли да се включим и да чуем какво ще кажат нашите водачи? Моят отговор беше, че каквато информация да получа, аз предпочитам да спрем работа и ако е възможно да заминем до Ванга, защото една среща с нея ще докаже дали има смисъл нашата работа, дали правилно се движим и всичко това, за което говори Димитър, е истина. Генерал ми се скара и на мен и казва: не, ти нямаш право, ние трябва да продължим. Но аз бях твърда в своето решение. Казах, че няма да работим. Нека да се обадим на началника на генералния щаб и той да вземе решение. Но аз няма да продължа да работя. Съответно, без спря на работата, ние заминахме за София, разказахме за всичко това, което се беше случило на генерал Радньо Минчев и той взе правилното решение на следващия ден да заминем до Ванга и да чуем нейното мнение. Така ние заминахме. Аз, генерал Динев, полковник Цвятко Кънев и Димитър Сираков. Когато стигнахме на Рупите, поляната беше препълнена с много хора, нуждаещи се от нейната помощ. Димитър тръгна преди нас и изпревари, но ние колкото приближавахме към къщичката, чухме как Ванга се кара на Димитър и му каза да си отива и че не иска да го вижда повече. Ние се срещнахме с него и му казахме какво се случва. Той мълчеше гузно. Стигнахме до нея. Тя ни покани да седнем. Беше отвън пред къщичката. Имаше пейка с една маса. Това е край на май, началото на юни. Седнахме на пейката до нея и тя започна да разказва, че нито един военен няма да загине и че няма нищо страшно
там, където ние работим. Много се посрете. Те не разплаче много ниче. Никой не искам да бъде там. И ние това не желаем. Сега майги. И накрая каза, аз сега съм уморена и има много хора. Елате след една седмица и донесете пръст от обекта. Събота неделя, беглачки на бебе, същата земля ти наде. Това ни беше първата среща. Ние се прибрахме в София. През цялото време Димитър мълчеше, както продължи да мълчи и през цялата седмица до следващата ни среща с нея. През тази една седмица, съответно, работите на Царичина бяха спряни. И така, мина се неусетно в нетърпението наше да отидем отново до Ванга и да чуем какво ще ни каже за нашата работа. Така на следващата събота, това беше Петровден, когато ние отидохме при нея. Бяхме аз и генерал Динев. Тя позволи разговорът да бъде записан. На този разговор тя каза, че ние сме стигнали около 100-ният метър и то беше точно така. Ние бяхме на 98,9 като метраж на тунела. И като стигнем двете стъпала, които тя вижда, да отидем отново при нея. И защо ви е тази жута маймуна? Ни мъж, ни жена. Леле Божке, аз я виждам. Жута маймуна, ни мъж, ни жена. Което за нас беше доказателство, че двуполовият човек, който е ни мъж, ни жена, е реалност. И той се намира на това място. И другото ценно този разговор бе за текстовете, защото аз вече бях започнала да ги изписвам. Тя влезна именно в тези контакти с различни духове, които са различен темпер на гласа, с различен израз на лицето й. Отговаряха чрез нея кой ще прочете тези текстове. Но и това беше доказателство, че това, което пиша, не е игра на болен мозък, който си създава красиви драсканици, а са древни текстове, които носят своята информация. Така ние излезнахме навън, но вече обнадеждени и щастливи за това, че Ванга доказа смисъла на нашата работа и това, което правим, че има своята стойност. Но когато се прибрахме, Димитър напусна екип. И ние, като екстрасенси, останахме само аз и 6-мата военни. Така приключи работата. 7-те човека. Но не само екстрасенсите на обекта намаляват. Намалява и търпимостта към мистериозния проект, който гълта много пари от все по-изтъняващия бюджет на Военното министерство. Покровителите в генералния щаб са сменени. Няма го вече генерал Радньо Минчев. Генералът Стоян Андреев от президентството се разколебава, а новият министър на отбраната Александър Сталийски много повече се интересува от общественото мнение, отколкото от близки срещи от третия вид. Какво ви беше обяснено за спирането на тази експедиция? Съжалявате ли и така наречените учители не се ли сърдят за това, че мисията не достигна до своя край? Не се сърдят. Според тях е бил моментът, в който е трябвало да се спре. До тук са били нашите възможности на възприятие на информацията. Пак казвам, че водещото е контактът. И такъв контакт години наред се е стремял да бъде осъществен нагледно. И може би това е поредната тяхна стъпчица в осъществяването на взаимовръзката ни наземен разум с извънземен разум. И че може би ние повече от това не може да усвоим на този момент. И че трябва време да се приеме тази информация,
Само 5-6 метра са ви делели до първоначално посочената като крайна точка, там където трябва да видите и да разкриете нещо. Не можахте ли да ги убедите да... Няма как да убедиш. Когато някой иска, тръпайки да докаже, че това не съществува, че това е игра на болен мозък, че това са харчене на пари, ето така, за една идея на една интелигентна жена и нищо друго. Няма как да ги убедиш. Те не искаха да бъдат убедени. За нас, археолозите, а и другите научни работници, които ни присъстват тук, случаят е приключен. Продължаването на работата в Царичина ще бъде престъпление. Александър Сталийски, министър, той е бил най-радикален и при него се свиква една комисия от учени. Историк, тогава в лицето и на историк тази комисия беше покойният професор Божидар Димитров. Също така археолог, тя не си спомням, лингвист имаше и така нататък. Тези хора са се запознали с наличните факти, с които са им докладвали, видели са и въпросните тетрадки. И както в пак частен разговор Божидар Димитров сподели, всичките бяхме единодушни, че тук става дума за абсолютна шарлатания и мистификация. Нито има и помен от някаква истинска древна писменост, нито има никакви артефакти, които да говорят за наличието на целият този налуден експеримент, който да е оправдан и за потрошването на милиони пари. Смята се, че между 18 и 16 милиона, никой да може да каже точно, са били загробени в тази дупка. Но факт е, че след свикването на въпросната комисия с Божидар Димитров и министър Сталийски се взима решение за закриването на целият този експеримент. Разбрахме, че последствия не е имало. Случаят е приключен, забравете. Поканиха ни по-точно една група журналисти, всичките, които се интересуваме, за да ознаменуваме закриването на цялата тази история. Пред Военното министерство ни чакаше един автобус в една ранна утрин. Докараха ни тук на терен. Желаещите минаха през медицински кратък преглед, като беше измерено кръвното налягане. В такъв момент човек от вълнение по естествен начин дига. Раздадаха ни да си избереме комплект химическо облекло с по една каска и ни спуснаха един по един в дупката. Ние с колегата Илия бяхме първи по старшинство, като първооткриватели на дупката и като хора, които са разлаяли кучетата. Тук е входа на дупката. Това всъщност е само укрепения вход и ти се намираш в палатката, която е построената, изградена върху входа. Представете се, отгоре има палатка, която е висока 1,5 метра, тя не беше толкова голяма, на 4 квадратни метра. Входът на палатката е срещу моето лице, отпред разгъва се пътнищата на палатката и след един метър се откорява ето тази дървена конструкция квадратна с стъпала, на които аз съм стъпил двете стъпала надолу. Спуска се примерно 10 стъпала, докато се стигне до твърда почва, откъдето започва и въпросният тунел. Да се изсича нататък по начина, по който ви описах. Който действително извън тези дървени стъпала, надолу тези 120 и повече метри не са укрепени. Не, както виждате, както виждате, тук няма никакви подпори на другите снимки. Никъде не видях никакво укрепление, както при минните галерии. Стигнахме до края на дупката, която опира буквално в една страна и една кружка свети. Ето това е. Да. Тоест, вие тук сте на дъното на дупката. Точно така. Дупката свършва до тук и от тук насетне няма нищо. Като по цялото протежение на тези 160, да ги наречем, метри спираловидни тунел с денивелация 64-68 метра, нямаше никакви странични, прокопани галерии, отклонения, разклонения и така нататък. Това искате да кажете, че е копано на ръка? Всичкото е копано на ръка. А не са съединявани и разчиствани коридори, които са съществували преди това? Не, категорично. Всичко това е изкопано? Не, категорично не. Не е било, да речем, като една задръстана шахта с буклук, която трябва да бъде почистена и изнесен този буклук. Ето тук е друга част. Това е именно дъното на тунела. Това е кружката. От входа под палатката до края се движиха няколко кабела.
единият през 10 на 15 метра имаше кружки за осветяване на трасето, имаше един маркуч, с който с агрегат на входа се нагнетяваше кислород, защото надолу, като почне да се спуска след 20 метър, въздуха не стига и трябваше да се вкарва пресен въздух. И третият маркуч, когато попаднат на подземна вода, пак с помпа, захранена от агрегат на земята, се излива въпросната подпочвена вода, за да не наводнява галерията. Тоест, вкарваше се въздух отгоре. Няма въздушни течения и кислород толкова дълбоко под земята. Не достигаше въздух определено. В момента, който почнахме да се спускаме някъде с 15-20 метра по вертикала, се усещаше затруднено дишане. И ето сега може да видите на тази снимка. Това са буквално пучти с формата на квадрат и сечение. Виждате, колегата е по-висок, той е наведен и това е от най-високите участъци, иначе има много по-ниски участъци. 120-130 метра височина. Сантиметър средната височина на отвора, но на места, 2-3 места имаше примерно участъци, където ходихме патишката клекнали, тъй като не можеше дори човек да се наведе. Но това е примерно от най-високите участъци, където сме снимали. Ето ги кабелите, които вкарват ток, кислород, един маркуч и така нататък по цялото протежение на дупката. А това е за изпомпването на вода? А това е вероятно за събиране. Забравя съм вече какво е, но вижте колко гладко е изсечена скалата. Това не може да стане с обикновена земекопна техника, плюс това такова е разстоянието тук, че не може да се вкара едрогабаритна техника. Това е някакъв огромен труд, денонощен, и то ръчен, с по-примитивна техника, не специализирана, за да може всичкото това да се издялка така гладко и да се изнесе с чували на повърхността и да се извози някъде. А ти защо не пожела да влезеш в дупката? Те поканиха ли те? Ела да видиш какво има? Поканиха, но мен беше страх. Защото на една от журналистките и стана лошо и мен ме беше страх да влезе. Това беше когато закриваха ноември месец. Да, когато се затваряха, да, пуснаха, да. Иначе не са никой такова. И когато си тръгнахме, направиха скеле кофраж и даляха бетон. Да. Колко бетоновоза си видяла тук да изливат бетон? Не мога да се сета. Повече от един ли? Не мога. Не мога да се сета какво беше. Помниш? Не помня. Ма се оплаши. От какво се оплаши ти? Аз съм се оплашил. Оплаших се, че виждаш от тунел. Как не ме се оплашиш? От тунел? Не смех да се звупотия съби. И после, като затварят дупката, слуховете тръгват с още по-голяма сила. Извънземни в Царичина, зелени човечета ходят. Въобще, какво ли не си чула? Да, какво ли не. Идвали кораби, тук паднали, там катнали. Това, за което разказвате и преди идването на космически кораб, който каца, след това кацане ли нещата тръгнаха надолу? О, не. Кацането на космическия кораб беше доказателство за тяхното съществуване. Видимото доказателство. Беше много силно като усещане, като възприятие от всички нас. От кучетата, които и животните в селото. Но, за съжаление, нито има снимки. Единствено е това, което е моят разказ. А кой пусна слуха за извънземните, за зелените човечета? Ами тук по-възрастните хора от мен, които са така. Ама това са фантазии? Фантазии, направо глупости. Имаше едно дружество на българските уфолози. Няколко души от тяхната организация ентусиасти са направили бивак и цял месец са седели вече на време и са наблюдавали, са заснимали такива странни явления, светлини, кълба и прочие. Точно тук над обекта са кържали. Така. Бяха дама души. Уфолози. Не знам, на кълна глава бяха направили палатка. На палатка са били, да. Да. Идваха при мен, пазаруваха си, седеха, снимаха връзка с космоса. Да, с космоса, имали среща, не знам какво ти. И една вечер, дойдеха след обед, си вземаха наденичка от мен от магазина, да си изпекат и по едно време тичат, ама така запотени. Викат, извънземните запалиха Царичина. Как са запалили, бе, хора? Какво са запалили? А те запалили да си изпекат наденичката и запалили древата, сухата трева и запалиха гората. Не извънземните, наденицата запали гората. Наденицата запалиха гората. После си признаха, нали, ама напред казаха, че извънземните запалили гората.
защо ви извикаха всъщност? Да ви кажат, ето вижте докъде е стигнало всичко, да видите, че няма огромен салон, в който да лежи 9 стъпки двуполов скелет на такова същество, да се убедите с очите си и след това да залея с бетон. За себе си, подчертавам само за себе си, разделям нещата на две. Стартирането на цялата тази история за мен тя е налудна, но за някои налудна, за други по-хитри, обиграни, които гонят личен дивиденд. Не искам да цитирам имена, тъй като ще трябва да влеза в един безконечен личен спор. Те много добре знаят кои са и моето отношение към тях ги обозначава. Те са една шепа хора. Но, примерно, висшите военни около генерал Радньо Минчев са офицери от при бившата комунистическа власт с дългогодишен стаж. Кое е времето, когато започва цялото това копане? Това е буквално месеци след 10 ноември. Тогава, когато започва чистката в силовите структури МВР и МО. Това са хора, които отлично знаят, че дните са им преброени и, опитвайки се да се закрепят на своите места, единственият начин, който съдбата може да им подаде като шанс, е да извършат някакво толкова чутовно дело, което да може да ги издигне на гребена на вълната и на славата, с патриотичен подтекст и да им издейства едва ли не индулгенция за миналата им служба пред новата власт, за да ги остави като хора с изключителни заслуги към новото демократично настояще бъдеще на страната. Така мислиш, че се ражда Царичина? И разчитайки, хващайки се за сламка, че може евентуално нещо подобно да се получи, да са дълбоко повярвали и в невъзможното, разчитайки, че аджебе, ако изкочи подобен заек, те ще могат да извлекат от него дивиденти за себе си и да спечелят и съответните плюсове. И при наличието на стечение обстоятелства с едни ловки хора, които са убедителни, които създават една мистификация, една такава атмосфера, са в състояние да убедат и най-непредубедения. За мен мисията Царичина беше успешна, защото действително това е уникалността да направиш контакт между извънземен екип и земен екип, които в продължение на 2 години да работят съвместно. Това можеше да се осъществи единствено от военни. Категорична съм, защото само военните имат дисциплината и устойчивостта да издържат на тези тежки условия, на които ние работихме. Но какво стана след това? Затвори се и за 24 часа от екип, зад който седяха 3 правителства и президент, и те получаваха нон-стоп информация за това, което работим, докъде стигаме, какво се случва, всеки да спре да говори или да се обърне срещу нас и да каже, че това е просто една интелигентна игра на една жена с болен мозък. Вторият момент, освен на политическия тогава на събитията, не забравяйте, че това е времето, което в България избояха под път и над път безбройно много самозвани екстрасенси, избиха незнайно откъде изпълзяха, безкрайно много такива лечители, биотерапевти, гледачи, екстрасенси, звездобройци, какви ли не. Стана модно всеки втори да бъде едва ли не екстрасенс, да бъде със свръхспособности и така нататък. Като се нароиха, започнаха да се появяват и въпросните контактьори, които до този момент са спали незнайно къде е десетилетия наред и са си мълчали за своите свръхвъзможности и изведнъж при малко повече свобода и спускане на дух от бутилката използваха от дупки, от паланки, от не знам си къде и започнаха да привличат вниманието със своите свръхспособности. Но както казано в Библията, мнозина са звани малци неизбрани. И след тези единици, които умеят да хванат окото, да бъдат по-убедителни, да имат някаква харизматичност, са и някои от героите на въпросното начинание. Успяват
да убедят по стечение на обстоятелства, понеже техни близки са работили в Генщаба, и така се срещат два интереса. Единия на военните, другия на въпросните личности. Ражда се вече и идеята, че това може да послужи като спасителна стълбица за оцеляване, и така интересите на едните се срещат с интересите на другите. И когато се съберат два такива интереса, на заинтересовани военни, които трябва да оцеляват при новата обстановка, и на други, които им влизат под кожата и ги убеждават, преследвайки примерно някакви свои интереси, средата създава възможност за тяхната изява, се получава задвижването на този целият спектакъл. Времето беше такова. Хората много се надяваха на чудеса. Някакво чудо, което да не оправи. Освен това, по това време, това е бума на екстрасенсите, ако си спомните. И те така доста тогава се въртяха из нашето общество, и по медии, напред-назад. И то не само наши, руски, какви ли не идваха тук. И нашия народ по принцип е склонен към чудеса. Къде беше изсипан бетона? Сега аз по спомени не мога да кажа къде и колко, но някъде, ето тук, зад този храст, някъде беше хода на палатката, но около имаше още няколко палатки. Ето, това е гледната точка. Да. Всъщност, тук, където сме ние, в момента сте били вие и сте заснели. Пар екселанс, това е точно квадратът, където беше позиционирана целият базов лагер. Ето тук беше базовият лагер. Така. Ето тук, по моите спомени, е всъщност епицентъра на цялата история. И тук някъде беше реалният ход на дупката. Да. А те как изсипаха просто в самата дупка? Аз съм присъствал в момента на изсипване, защото нямаше бетоновози. Ние бяхме дошли, за да се простиме така символично с дупката. Министерството да покаже колко е решително и че е взело мерки да сложи край на цялата тая работа. Това също е актив и пиар. Как се приключва сагата, за да се сложи край на спекулациите с историята, която се разчузат граници. Изобщо с един куршум много зайци. Факт е, че в момента никой не се грижи за това място. Тук не е косено от години. И всъщност митовете, легендите, преданията са доста по-големи от обраслото място в момента. Нормално е. Значи митът винаги надхвърля реалността, иначе не би бил мит. Той живее свой собствен живот. Митовете затова са митове, защото те обобщават наши очаквания и виждания, които са изградени от въображението ни, а то винаги хвърчи далече над действителността и на принципа на хиперболата им предава особени извънземни измерения. Мистерията Царичина не съществува по документи? Това е точната дума намерих. Това е една мистерия. Мистерията? Да. Едни пари просто се отклоняват на едно място. Не въпросът впреди. Въпросът е как тези военни, а не беше само генерал Динев. Бяха няколко души в генералния щаб. Имаше и други там, полковници. По какъв начин бяха повярвали във всичко това, ма дълбоко повярвали? Това е мистерията. Това е мистерията. И не само те. И в президентството бяха повярвали. За експеримента обаче вече знаят и в чужбина. Интересът на медиите зад граница е не по-малък от този на колегите им у нас. Огромният интерес и липсата на официална информация ражда всякакви версии, слухове и, разбира се, измислени лъжи за огромния проект. Някои се страхуват от мястото, други се срамуват от неуспеха, а трети започват да търсят конспирации заради спирането. Още за това след рекламите по Нова. Това е ничия земя. Царичина остава голямата загадка на 90-те, а и на годините след тях. Именно заради загадъчното обаче все още има висши военни, с които разговаряхме и които съжаляват, че мисията не е продължена. Здрав разум или нездрав интерес? Погледът отвътре или отстрани е по-трезвият поглед? А има ли наистина нещо, което са видели и ги е накарало да спрат, или точно обратното, да настояват за продължаването?
Докъде може да се стигне, ако експериментът бъде възобновен? Ако разполагат, със сигурност сега вече разполагат и учените с по-добра техника, с по-добър ресурс, според вас заслужава ли се да се провери там имало ли нещо или не? Не, категорично не. Не виждам никакво основание. Се проверява каквото и да е. Самата Логинова твърди, че е загубила контакта си. Вече нямаме и контакт. Нямаме и контактьор. И сега не ви ли е любопитно? Тук хората не си ли говорите да се открие, да се възобнови изследването? Какво ще ни гледа на нас? Казва, че не са открили нищо. Може пък да има съкровище, може да има нещо като останало. има съкровище, душица на нас, ще ни го дадат. Аз мисля, че ние просто не знаем. Аз мисля, че сигурно някой се е пробвал да проверява нещо. Там с разни машини и апарати няма начин. Ние сме такова племе, че абсурд някой да не е ходил нататък. Самия факт, че Божидар Димитров се занимаваше с тази работа по едно време, а той е стари манярен. И говореше за злато, за не знам какви работи. Най-малкото от и манярска гледна точка щеше да... Щеше да е открит. Са ходили някои да копаят там, да правят нещо. Не си ли се изкушавала през годините да провериш може ли да се организира такава експедиция, за да се стигне до край? Въобще искаш ли да стигаш до край? Искаш ли да знаеш какво има там? За мен информацията, която получавам и получих, е напълно достатъчна. След консервацията на обекта, вече са минали 29 години ще стане. Влагата, непродухването на тунелите е довела при всички положения до образуване на микроорганизми, които ще бъдат опасни за която и да е нова експедиция. Второ, аз вече не се чувствам силна физически, не психически, да водя нова експедиция. И за мен историята Царичина е затворена врата за тунела, но тя е широко отворена за информацията, която получавам и съм я получила. И до когато мога, аз ще говоря за Царичина. Не сте изкушена, дори да не сте ръководител на екипа, но да влезете долу в крайна сметка. Да. Изкушена. Царичина метафора на времето си ли е? В известен смисъл, да. В известен смисъл, да. Това беше Ничия земя. Освен загадка обаче, да, Царичина е и метафора на времето си. Метафора на огромната необходимост от чудо, поела в дълбочините си десетки изпълнителни люде, които са готови да бъдат ръководени от някой, контактуващ не с тях, а с други, над нас и извън нас. Но и метафора на способностите по нашите ширини да се хвърлят огромни усилия за нещо, което за минути може да се бетонира. Не за друго, а заради страха да не излезе истината от дупката.